Здравейте, хора, аз съм The Shadow Master и днес ще направим един епизод на Brawl Stars. Както виждате, аз съм 3000 купи, да развил съм с достъп в играта и искам да ви кажа, че на 1000 купи ми се падна Кроу, драги дами и господа. И нека да изиграем едно Duel Showdown. И в канала ми има един клип, в който съм чувъркал някакви неща и съм направил как клипът да е една секунда, така че и ако се чуете какъв е клипът се казва Minecraft Survival епизод 1. Но просто не обръщайте внимание на този клип, защото е една секунда и за една секунда какво нищо няма да стане. Много обичаме и така като отправя. Перфектно. Отправя на отборче. Ей, кабан! Кабан! Вижте го това как си казвам. Кабан! Ей, кабане! Кабане! Не! Глупав кабан. И почвам да бегам, бате. Туш. Аз дразня просто. Ако дразня, живота ми е. Как се тръгне? Но направо скрин клик. И да клипча с приятели, защото съвсем скоро ще направя още едно такова в канала и да, нека да започваме. И сигурно очаквайте скоро да правим клипчета с фейскам и да направим един влог как отивам в София с цялото ми училище. Това ще е нещо като екскурзия. Ще имаме екскурзия и мисля да снимам как е пътуването. Ще наводят и в музейко. И който се чуде какво означава музейко, това е един музей. Просто самият музей се казва музейко. И ако майка ми влиза неочаквано, съжалявам, просто аз не мога да й кажа. Тя сигурно ще се мисли, че сега не снимам. И майка ми се обажда. Изчакайте, ще ударя клипа на пауза.